Евче сложи очила, чакай аз да сложа. Значи, дамите на панела са с очила. Да. Има причина за това. Разбира се, това не е случайно. Това е защото искаме да се обявим. Ма пак ли? Благодаря ви. Драги зрители, искаме да се обявим в защита на японките. Какво ще е времето? Кажи времето. Защо? Не. Сега друга е темата. Така, японски компании са забранили на дамите, които работят в тях, да носят очила. Така. Защо? Жените се принуждавали да носят лещи. Представите ли си, не можело да слагат очила, трябва да слагат лещи, защото жените с очила изглеждали по-студени, не толкова женствени, по-студени, не толкова женствени и не добре настроени. Така смятат японците. Много са зле японците. Сега, само момент преди да коментираме, да кажа точен ясен пример да дам, за да разберем какво имат предвид. Например, те смятат, че това не може да е част от японското традиционно облекло, което е кимоното. Трябва да ходят на работа с кимоно, бе. Ама има работи, на които задължително ходят с кимоно. Те не са ги забранили навсякъде, само на определени места. Така, примерно, жени с кимоно не можело да ходят с очила. Авиокомпании решили, че това е така е по-безопасно, като жените не носят очила по време на полет. Така че на стюардесите забраняват да носят очила, да носили лещи. Другото, което е... Те си носят отговорност, но стюардесите... Да, вярно, опасно е за пътниците. Между другото, някой може да получи инфаркт. Но другото, което е в клиники, естетични клиники, смятали, че жените не можело да посрещат клиентите с очила, защото това не било особено красиво и не се е виждал хубавия им грим отдолу. Толкова голям бунт е настанал от това, че са се обявили против, има направена организация, японките масово публикуват в социалните мрежи снимки с очила, за да заявят себе си и да кажат, че никой не може да им нарежда да ходят без очила. Ето и ние заявяваме себе си. Само да питам кампанията, как се казва, очилато? Не, чакай да видя, какъв беше хаштага. Забрави го. Хаштага е забрана за очила. Аз, която съм почитател на японската култура, на японските традиции, искрено съм почитател, за първи път смятам, че това е безумие. Да. Примерно, аз самата съм пробвала да нося лещи, това ми е абсолютно невъзможно, въпреки че вече има много модерни лещи. Аз смятам, че носенето на очила е нещо изключително секси. И ми е странно как има тапанарски движения, като ми тук, където ще изкарат някои жертва на сексуално насилие, само ако мъжа нещо е погледнал или питнал или докоснал. А сега същите тези мъже, предполагам, в по-голямата си част. Мъжете могат да ходят с очила. Това е света наистина полудя. Аз гласувам за това ти да не сваляш очилата. Колко да ме оставиш след часове. Така, че не е женствено и всичките неща. На мен ми харесва. Гледам ви и двете с очила. На мен ми харесва. Криси има толкова много очила. Ползва ги като аксесуар. Моден. Не само, разбира се. Ако оставим шегата на страна, Криси е абсолютно права. Аз съм носила лещи 10 години. И заради това носене на лещи, тъй като бях решила някакси, че очилата не са много хубав. Но не ми стоят много добре. И носих лещи 10 години заради моята, не знам, комплекс ли, аз не знам точно какво, че не трябва да нося очила. И развих болест на очите си, сухота. Ти всеки ден съобщаваш една диагноза, която си имала. Ами да, Криси, не знам, много лекшвост. Но да, наистина и се наложи да се оперирам. Наложи се да се оперирам и имам операция на очите си, точно заради това, че съм носила 10 години лещи. Ами да, разбира се, операцията беше за махане на диоптера, просто не можех да нося повече лещи и заради сухотата в очите. И аз имам проблем с лещите и затова ходим с цайси. Но това в Япония, по принцип, доколкото разбрах, излъчвали, това ми хареса като формулировка, преди няколко дена го срещнах в мрежите, че излъчвали студенина. Да, излъчвали студенина. Жените излъчвали студенина. Като носят очила. Мамо! Леле, къв лад ме обзема, като те скиям сайсите. Аз твърдя, че е много ценно, защото има страшно разнообразие от очила. Освен това е много полезно, прикриват турбички под очите. Изобщо има куп предимства да се носят очила. Но тази тема очевидно е необятна, а аз предлагам да минем към друга тема. Взема да сложа и аз едни очила, бе. Виждам, ти помогне. Виждаш като орел да му се не види.